Да, дори дно, пашата, оле срамота пък. Майко Ева, жените ми ще можеш да играеш. За което май не знаеш. За мене беше много мила. Защо би шила на пода и на стола или ли в асансьора и губиш ме контрола. Айде, отличната дъжд. Номер па, знам ти. Играчките пишеш на всичките. 60 на месец стигат ли ти? $. Това е бюджета, да се сме като брулета. Знаете сте розен, да е букета. И леко известна и изкач голямата стена. Взема Фергена. На сафарето и казва, че жените ми се да можеш да играеш. За което не знаеш, за мен е много слуховете носят мила. Защо би сгрешила? На пода и на стола или в асансьора и губиш ме контрола. Хайде, кажеш ти номер, знам ти. Игричките пишеш на всичките.